Здравейте! Радвам се да се срещна с всички посетители на онлайн училище Дечко.бг и съм щастлив, че съм поканен от организаторите на този сайт. Аз съм доктор Андрей Галев, специалист съм по дерматология, инфекциозни болести и тропическа медицина. Председател съм на Българското сдружение по превентивна медицина, чиято цел е чрез съвременни научни, практически, информационни, образователни средства да допринася за популяризирането и внедряването на методите и средствата на превантивната медицина в Република България. Това има една тясна връзка и с една нова медицинска специалност извън България, а именно медицината на пътуващите, или както я наричат колегите, travel medicine. За сега тя е само един клон от превантивната медицина. Днес ще се опитаме накратко да запознаем нашата аудитория с един сериозен медицински проблем с здравен риск, особено за младите хора, а именно менингококовата болест и начините, разбира се, да се предпазим от нея. Освен това, ще се опитаме и да обърнем внимание върху рисковете при пътуване в различни дестинации по света. Бактериалните менингити са инфекциозни заболявания, представляващи сериозна заплаха за живота и здравето на хората. Те засягнат предимно лица в детска възраст, възникват внезапно, развиват се бързо и често завършват летално. В около 25% от случаите на възстановилите се обаче остават тежки последици, като трайни мозъчни увреждания, умствено изоставане, глухота и други. Менингококовия менингит е част от тях. Той е сериозна, потенциална, фатална бактериална инфекция, причиняваща възпаление на обвивките на главния и гръбначния мозък. Симптоматиката може да започне внезапно и да се развие септицемия, известно сред хората популярно като отравяне на кръвта с бактерии. В случая причинява се от бактерии, които са от групата на Neisseria meningitidis. Те се разделят на различни типове серогрупи, от които 5 особено са важни. Това са групата А, Б, С, Б135 и Y. Те са сред най-честите причинители на менингит. Менингококите се разпространяват при кашлица, кихане и, разбира се, при близък контакт. Заболяването се среща по целия свят под формата на единични случаи или епидемии. Това е единствения вид бактериален менингит, който е в състояние да се разпространява епидемично. И затова се нарича още епидемичен менингит. Менингококовият менингит е спешно състояние и лечението, разбира се, трябва да започне възможно най-бързо. Ранните симптоми на менингита включват повишена температура, силно главоболие, скованост на врата, обрив, много характерен обрив, като мастилини петна и наистина колегите, които са го виждали това заболяване, могат да кажат, че хем петната са тъмни, подобни на мастило, хем се разливат като една капка мастило, което е паднала върху лист хартия. В една такава ситуация, когато се комбинират и други симптоми, като повръщане, отпуснатост, изобщо симптоми на подобяващи на грип, лечението трябва да бъде ориентирано към менингит, към менингококовия менингит, защото ако то не започне в първите часове, заболяването е фатално. Тъй като болестта се развива бързо, обикновено в рамките на 12 часа, трябва незабавно да се потърси медицинска помощ, ако са на лице два или повече от тези симптоми. Трябва да се има предвид, че менингококовия менингит е свързан с риск от трайни увреждания и дори смърт, особено ако се развие септицемия. Нелекуваните случаи на менингококовия менингит и септицемия са фатални. Искам да отбележа, че дори при адекватно лечение, навременно смъртността достига 10%. Менингококите от серогрупа А, Б и С причиняват преобладаващия брой случаи по света и са отговорни за повечето отделни случаи и епидемии в Европа, Северна и Южна Америка.
В Африка, и то в областта Субсахарна Африка, зона, простираща се през целия континент между Сенегал и Етиопия и наречена Африкански менингитен пояс, през сухия сезон, който там е от октомври или юни, често се развиват епидемии от менингит, причинени от менингококи група. При тях това заболяване толкова често, както при нас грипа, през зимния сезон. Менингитите, причинени от менингококи от група Y B135, са все още сравнително редки, но напоследък зачестяват случаите, причинени от група Y в САЩ и Канада, както и епидемията от щамове B135 в Саудитска Арабия и Субсахарна Африка. Налице е зависимост между климатичните особености и развитието на епидемични взривове от менингококов менингит в страните с умерен климат. Епидемиите се развиват през зимата и пролета, докато страните с тропически климат през сухия сезон. Пътуванията и миграциите на хора улесняват циркулацията на болестотворните щамове в и между държавите. През 2000-та и 2001 година стотици поклонници в Мека, Саудитска Арабия, са били инфектирани от Neisseria meningitidis B135 и при завръщането са се внесли този щам в родните страни. Ето как пътуващи в рискове или ендемични региони хора, прекаращи дълго време там, бебета, малки деца и тинейджери между 15 и 19 години, са с повишен риск от заразяване. Независимо от възможността всеки индивид да влезе в контакт с менингококи, някои социални фактори, като на първо място активно и пасивно тютюнопушене, често посещаване на барове и прекомерна консумация на алкохол, значително повишават риска от заболяване. С повишен риск от инфекция си пациенти с белодробни заболявания, с нарушен имунитет, както и лица в тесен контакт от болни с менингит. В България бактериалните менингити с причинители на серия менингитидис, стрептококус пневмония и хемофилус инфлуенца тип Б, продължение на години са сред приоритетните здравни проблеми, ангажиращи както медицинската, така и широката общественост. Всъщност тези три типа бактериални основни менингити са основните и за цял свят. Причина е не толкова високото ниво на заболяване в страната от бактериалните менингити, колкото с засягането на детските и младежки възрастови групи и с устойчиво високия леталитет. Знаете, когато се засегнат деца, детски градини, училища, в тези градове, области, детските градини и училищата опустяват. Значителен напредък в посока осигуряване на възможност за ефективна профилактика и контрол на бактериалните менингити, както и на другите инвазивни заболявания, причинявани от стрептококус пневмония и хемофилус инфлуенца тип Б, за България е постигнато най-накрая през 2010 година, когато в Националния имунизационен календар на България е включена имунизация срещу тези инфекции на децата в кармаческа възраст. И какъв е резултатът? Една година след това, през 2011 година, само една година след започване на масовата имунизация с конигирани ваксини срещу стрептококус пневмония и хемофилус инфлуенца тип Б, във възрастовата група на децата до една годишна възраст, за първи път от 10 години няма нито един регистриран случай на менингит, причинен от стрептококус пневмония или хемофилус инфлуенца. Възможностите за превенция на менингококовия, третия тип менингит, не са неизчерпаеми. В основата си те включват добра лична хигиена, избягване на близкия контакт с много хора. За предпазване от заболяване по време на епидемичен взрив може да се обсъди прилагането на екстрена профилактика, но единственото реално, достъпно и ефективно средство за профилактика е вакцинацията. След последните промени в действащата в България наредба за имунизациите, която е наредба номер 15, в 2012 година в сила от 9 октомври 2012, имунизацията срещу менингококови инфекции с конъгирана ваксина срещу тези 4 серотипа А, С, B135Y на лица на възраст на и над 12 месеца се препоръчва при заминаване за страни,
намиращи се в така споменатия вече африкански менингитен пояс, за страни, за които имат данни за настояща или предишна епидемична активност, за пелигрините в областите на Мека, Саудитска Арабия, по време на годишното поклонничество, за страни, в които има изискване за имунизация след менингококова ваксина, за студенти, а това е в Северна Америка, в САЩ, Канада, както и в френскоговорящите страни в Европа, на които предстои обучение и при възникване, разбира се, на епидемични взривове, причинени от менингококови цели група А, С, BSL-35 и Y. Много важно е, че заминаващите трябва да притежават свидетелство за имунизация срещу менингококов менингит. Тоест, те не трябва само да бъдат вакцинирани, но да имат свидетелство, издадено преди не повече от 3 години и не по-малко от 10 дни преди постигането в страната. Това не е случайно, защото сертификата е важен за всички, които контролират навлизането на чужденците, на туристите, на студентите. И защо не по-малко от 10 дни преди пристигането в страната? Защото това е минималният период, в който една ваксина причинява изработването на антитела. Тоест, ако ваксината е направена веднага и на другия ден човек замине или попадне в място, в което има епидемичен взрив от менингококов менингит, той няма да бъде защитен. Така че минималният период е 10 дни. Ваксините осигуряват ефективна, специфична за съответните серогрупи защита срещу инвазивните менингококови инфекции. Първите менингококови ваксини са се появили през 90-те години и са защитавали само от серогрупа С менингококи. Това е било и началото на войната с менингококите чрез ваксини. Сега вече са на лице ваксини срещу серогрупи А, С, B135 и Y в една квадривалентна ваксина. Създаването на ваксини срещу серогрупа B менингококи бе голямо предизвикателство, още повече, че по-голямата част от епидемиите и от възникналите случаи на менингококов менингит в Европа е именно от серотип група B. Защо беше това голямо предизвикателство толкова дълго време? Защото полисахаридната капсула на микроорганизма от група B структурно наподобява определени молекули в мозъка на зародиша, на човешкия зародиш, което оттам води до имунен толеранс. Тази причина изисква един съвсем различен подход за създаване на менингококова ваксина срещу серотип B. За щастие, най-накрая, през януари 2013 година от Европейската агенция по лекарствата издават разрешение за употреба и на конюгирана моновалентна ваксина срещу менингококи от група B. От месец април 2012 година България вече е разрешена за използване квадривалентна конюгирана ваксина срещу менингококов менингит. Тя е показана за активна имунизация срещу заболявания, причинявани от най-серия менингитиди с група А, С, Б, 135 и Y при лица на възраст на и над 12 месеца. В комбинация с разрешената за използване в Европа ваксина вече и срещу Б, откриваме една нова ера, нови възможности в профилактиката на инвазивните менингококови заболявания в България, разбира се, това е за цял свят. Така че надяваме се, освен другите два менингита, за които вече имаме истинска профилактика, постепенно да започнем и настъпление срещу третия сериозен тип бактериален менингит, менингококове. Искам да споделя, че не само за учащите, едно пътуване извън страната крие сериозни рискове и обект на така наречената медицина на пътуващите. Исторически установена зависимостта, че масовото движение на хора по различни причини, като войни, природни бедствия, както вече споменатото поклонничество, води избухването на епидемии от различни заболявания, като чума, петнистив, едра шарка или грип. В днешно време, според една американска статистика, всеки месец около 100 000 американци пътуват към развиващите се страни. Статистиката им сочи, че около 50 000 от тях ще имат здравословен проблем. 8 000 ще посетят лекар, 5 000 ще трябва да пазят леглото в стаята, около 1100 ще се наложи да ползват болнични, 300 ще бъдат хоспитализирани, 50 ще бъдат евакуирани по въздух и един ще умре. На какъв риск са изложени младежите, които пътуват по различни причини,
Например, следване или стаж чужбина, work, travel, party в Ибиса, каране на борт в Алпите, особено така наречените екзотични дестинации. В зависимост от дестинацията е задължително се помисли за здравния риск, който имаме, пътувайки натам. Не е необходимо само да вземем билетите и да сме сигурни, че нашата екскурзия или обучение вече е готово и организирано. Какво трябва да имам предвид? Здравния риск, в него се включва неблагоприятен климат, опасна флора, опасна фауна, честотата и разпространението на заболяванията, заболяемост, каква има, като смъртност, ендемични и епидемични заболявания, медицинските възможности на страната домакин, в която отиваме, наличните въздушни маршрути за евакуация и актуалното здравословно състояние на пътуващия, изключително важно. Така че преди пътуването е необходимо всеки да се информира подробно за страната, за която заминава и да се консултира с лекар по превентивна медицина, лекар-специалист или пък просто и най-често би трябвало с общо практикуващия си лекар, личния лекар. Необходимо да се осигурят необходимите имунизации по възможност поне един месец преди заминаването. Някои вакцинации се правят по определени схеми, за което е нужно време. Много хора биха се изненадали, че когато отивайки в някоя държава, особено за по-продължителен период, например за работа, местните здравни власти ще им поискат документация за проведени вакцинации или ще трябва задължително да се вакцинира срещу определено заболяване. Задължителната вакцинация в България са срещу хепатит Б, което се прави първия ден в родилния дом, туберкулоза, втория ден в родилния дом, полиомиелит, дифтерия, тетанус, коклюш, морбили, паротит и рубеола. Те заедно с реимунизациите приключват на около 17 годишна възраст, когато се прави реимунизация срещу тетанус и дифтерия и след евентуална отрицателна проба на ту, БЦЖ вакцина срещу туберкулоза. От 25 годишна възраст на всеки 10 години се прави реимунизация срещу дифтерия и тетанус, уведомление, за което сигурно вече ви е направило впечатление, повратите на личните ви лекари. Препоръчителните ваксини, особено за пътуващи, са ваксините срещу хепатит А, коремен тиф, менингококова болест, японски енцефалит, жълта треска, холера, КХТ, като последната я се използва само в България. Преди пътуване следва да си има предвид и евентуално направените такива. Грип, пневмококова ваксина, бяз, както и прекарани заболявания. Хепатит Б, варицел или други. Логиката е, че когато едно заболяване вече е прекарано от него, човек няма да се разболее. То дава един дълготрайен имунитет. Добре е да се знае, че някои заболявания оставят този трайен имунитет и ако сте ги прекарали, не се налага да се имунизирате, но затова трябва да представите надлежно преведена документация. Според друга статистика, след пътуване към екзотични дестинации, около 25% от първите 5 причини за фибрилитет, т.е. повишена температура, се дължат на тропически болести. А те са малария, денге, коремен тиф, рикетсиози и шистозомиаза. От тях ваксини има само срещу коремния тиф. Нека не забравяме и едно актуално за миналата година предизвикателство – Ешерихия коли О104 H4. Ето защо сериозно препоръчвам, особено за млади хора, преди пътуване да се вакцинират срещу хепатит А. С два приема на ваксината, а за родените преди 92 година, когато е започнали задължителната имунизация срещу хепатит Б и срещу хепатит Б с три приема. Има и комбинирана ваксина срещу хепатит А и хепатит Б, срещу двете заболявания, която също е на три приема и схемата е за 6 месеца. Ето виждате, че не случайно е хубаво да има една консултация с лекари, които знаят как трябва да се поставят ваксините, какви са им схемите, сроковете и след това да се организира пътешествие. Разбира се, срещу инвазивни менингококови инфекции, предизвикани от серогрупи А, С, 535 и Y, с един прием на ваксината. Ще е интересно и важно за вас да знаете, че щата Масачузетс, а и не само там в Америка, всички учащи от различни степени, които искат да се настанят в общежитие, интернат или подобна институция, не могат да го направят без задължителна вакцинация срещу менингококови менингит. Тоест всички усилия в кандидатстването на студентите, след това приключваме и с документация за медицинско осигуряване и за вакцинация срещу менингококов менингит.
Ако не го направят на място, трябва да представят документация за направена такава ваксина. Хубаво е това нещо да бъде организирано и направено преди студента да отиде в съответната страна. Същото нещо важи и за страните, като, които са във Франция, Испания, френско-говорящите, испано-говорящите, разбира се, за Азия. А пък за хората, на които по различни причини се налага да пътуват за по-дълъг срок от 3 месеца, препоръчвам да комплектоват един комплект за първа помощ, или така както го наричаме, Travel Health Kit. Продават се на пазара в развитите страни, но спокойно може да си го комплектовате и вие. То трябва да съдържа приблизителен минимум, като на първо място копие на медицински документи, постоянно приемани медикаменти по различен повод, презервативи, аналгетици, антипиретици, репеленти. Не забравяйте да проверите и здравната си осигуровка. Изключително важно е отивайки и документацията свързана с нея. След пътуване, задължителен обстоен преглед се прави при фебрилни състояния, температура, т.е. опреви, потене, постоянно продължаваща диария, загуба на тегло и отслабване. Завършвайки тази презентация, благодаря на вниманието на тези, които са изслушали до край, като се надявам да съм бил полезен. Тук има няколко зададени въпроси, на които искам да отговоря. Надам, че някои от тези се препокриват с това, което сме говорили. Но все пак, кой е изложен на риск от менингококова болест? Всеки може да се разболее от менингококова болест. Определени групи обаче са с по-висок риск. Те включват деца, юноши, лица с определени заболявания, приемащи постоянно медикаменти, или такива претърпели определени хирургични интервенции, които могат да отслабят имунната система, и студенти, особено тези, които живеят в общежитието. Факторите, като посещаване на претъпкани места, барове, в което има активно или пасивно пушене, неправилен начин на сън, споделяне на лични вещи, водят до повишен риск от менингококова болест. Петя Иванова. Здравейте, на дистанционно предстои обучение в чужбина от началото на септември. Бих искал да ви попитам, необходимо ли да се направят някои контролни прегледи и ваксини преди да заминем. Задължително, това, което говорихме, трябва да се направи преглед при личния лекар, да и се направят изследвания, да се направят необходимите ваксини. Не споменавате точно къде отивате в чужбина, но при всички положения дъщеря ви не са направили някои от ваксините, ако вие не сте ги направили отделно, така наречените препоръчителни ваксини, например хепатит А и менингококова болест. Така че тези две ваксини при всички положения хубаво да бъдат направени. Би трябвало да помислите, ако не е направена и ваксина срещу рак на маточната шийка, която в България от миналата година се прави на всички 12 годишни момичета. Така че тези ваксини би трябвало да помислите, би трябвало да се направи, и много е важно да имате и да изискате необходимата документация за направените на тези ваксини. Другия въпрос е, следва ли студентите да помислят за прием, за приемане на менингококова ваксина? Поради повишената честота на менингококова болест сред подрастващите и младите хора, включително студенти, е резонно да се помисли за тази вакцинация, за пореден път повтаряме. Например, в САЩ, в Центъра по контрол на заболяване и превенцията и Американската колежанска здравна асоциация се препоръчва всички първокурсници, които живеят в общежитията, да се вакцинират с менингококова вакцина. За тях се препоръчва, но то си е задължително, защото ако те не го направят, няма здравна осигуровка. Ако няма здравна осигуровка, веднага следва, не могат да бъдат записани. Обръща се внимание за студентите с определени медицински състояния или подложени на лечение, които са с компрометиран имунитет, като например ХИВ, липса на далак, антитялов дефицит, химиотерапия, имуносупресивна терапия, следва да се вакцинират с менингококова ваксина абсолютно задължително. Всички учащи на възраст 25 години или по-млади, които искат да намалят риск от заболяване, може да изберат да се вакцинират. Всеки, който пътува
До или живее в район от света, където менингококовата болест е силно разпространена, като например тези части в Африка на менингитния пояс следва да бъдат вакцинирани. Кога се препоръчва бустер доза от ваксината? Лица, които са с повишен риск от менингококова болест, това включва ученици и студенти, живеещи в общежитие на възраст до 21, трябва да получат една доза от ваксината, ако тя е била направена преди 5 или повече години. Колко ефективна е ваксинацията? Менингококовата ваксина осигурява защита срещу 4 от 5 вида бактерия, нанесени от менингитидис, с които причиняват менингококова болест. Както споменахме, това са А, С, Y и B135. При заболелите лица от 15 до 24 годишна възраст, това покрива в 70-80% от случаите, които причиняват чрез тази ваксина предпазване от заболяване от менингококова инфекция. Както при всяка ваксина, менингококовата вакцинация не може да осигури 100% защита на чувствителните индивиди. Мария, здравейте, със съпругът ми заминаване на пътешествие до Тайланд. Бих искала да попитам, необходимо ли е да се вакцинираме или да вземе някакви медикаменти преди да заминем. Завиждаме се, че заминавате в Тайланд. Това е най-красивото място и най-интересното, което може да посетите. Винаги съм мислил, че ако човек трябва да избере само една дестинация като ваканция, където да отиде, това задължително трябва да бъде Тайланд. Разбира се, че по същия начин това е екзотична дестинация, човек трябва да се прегледа, да осигури необходимата медицинска документация, която да е преведена все пак на английски език, ако се наложи да бъде прегледан здравната осигуровка. Задължително трябва да се направи ваксина против хепатита, която се прави в рамките на 6 месеца от двукратно. Може да се направи ваксина срещу коремен тиф. В никакъв случай не трябва да се използват храни на пазара, особено зеленчуци, марули, които могат в тях да имат паразити, особено срещу кучешка теня. Хубаво би било да се използват плодове, които са прикрити в някаква защитна кора, като например бананите. В никакъв случай не трябва да се използва водата от чешмите и в никакъв случай не трябва да се ползват ледчета, които са в хладилника, направени от такава вода. Ако искате да си направите лед, най-добре си го направите сами от бутилирана вода. Така или иначе, в Тайланд е много красива, много екзотична дестинация. Надявам се да се забавлявате. Но след завръщането си от Тайланд е хубаво да направите паразитологично изследване на фекалите, особено пък ако имате оплаквания, като диария и потене. Безопасна ли е вакцинацията срещу менингококова инфекция? Има ли някакви странични ефекти? Това, което мога да кажа, ваксините са най-безвредните и най-изследваните медицински средства. Ваксината е безопасна и нежеланите реакции са леки и редко срещани. Най-често съобщаваните реакции от юноши и възрастни при клинични проучвания са болка на мястото на инжектиране, леко главоболие, умора. Те, разбира се, повлияват от прости мерки, от типа на аспирините, амидофените, които са на нашия пазар и озвучават спонтанно в рамките на 1-2 дни. Менингококовата имунизация трябва, разбира се, обаче да се отложи по време на остро заболяване, което важи за всички ваксини, и ваксината не трябва да се прилага при бременни жени или хора чувствителни към компонентите на ваксината. Валя Трифонова, здравейте! Много често ми се налага да пътувам командировка в чужбина. Бих искал да попитам, кой е най-ефикасният начин да се предпазя от заболявания, с които мога да се заразя по време на пътуване? Кои са най-често срещаните? Благодаря! Благодаря и аз за въпроса. Чудесно е, че пътувате в командировки в чужбина, само че не споменавате къде е точно в чужбина, защото разбирате, че от това зависи и отговорът, зависи от дестинацията, в която пътувате. Ако вие пътувате в Европа, отговорът е един. Ако пътувате в екзотични дестинации, Африка, Азия, отговорът е друг.
Така или иначе, най-едро мога да отговоря на въпроса. Обърнете внимание на ваксините, които не са ви направени, които са препоръчителни ваксини, но не са задължителни ваксини в български имунизационен календар. Какво означава всъщност препоръчителна ваксина? Препоръчителна ваксина на практика означава, че това са ваксини, които лекарите препоръчват, но държавата все още не ги заплаща и не ги дава на децата до 17 годишна възраст. Но разбира се, общо практикуващия лекар ще ви направи, ако вие си вземете, т.е. платите. Кои от тези ваксини определено имат значение? Пак повтарям, това е ваксината срещу хепатита А, ако са родени преди 92 година Б, т.е. можете да направите една комбинирана ваксина от хепатит А плюс Б. Да не говорим, че хепатит Б е и полупредавано заболяване. Обърнете внимание на ваксина срещу рак на маточната шийка. В армията ние го правим и при полузрели жени, така че тя не е ваксина само за 12 годишните. В Австралия тя се прави до 44 годишна възраст на жените. Той е субсидирано от държавата, а в Австрия от миналата година започна и вакцинация, включително и на момчетата. Ако вие отивате в някои дестинации, които са по-екзотични, бихте могли да направите ваксина срещу коремен тиф. Има вече и ваксина срещу колера, която се приема през устата, но това е за страни и дестинации, в които има опасност от коремен тиф и холера. В същото време, разбира се, трябва да помислите за най-сериозното паразитологично заболяване, паразитно заболяване, това е малария, ако отивате в области, в които има малария. Профилактиката е с препарати, които се взимат през устата и се взимат веднъж седмично. Така че всичко зависи от местата, в които отивате. Консултация може да получите и на сайта по превентивна медицина, preventivnamedicina.com, в който също може да задавате въпроси или пък след това на сайта dečko.bg, в който те ще препратят въпросите ми, за да отговоря по-конкретно. Това са въпросите, които са ми дадени за презентацията, която споделих с вас. Благодаря за вниманието и до скоро. Хубава лятна ваканция на всички!